малко да се върнем назад, ако вземем за Моисеевото петокнижие. Кой е автор на Моисеевото петокнижие? И там има много автори. Там има един Бог, който съобщава своята воля, десетте Божи заповеди. Там има един Моисей, който записва своите преживявания, когато вижда или когато среща Бога. Там има едно предание, което се е натрупало вече, народа предава, разказва. Авраам, пък после беше Исаак, пък после беше този Йозеф. Тоест там има много авторство. Писател, вероятно Моисей, с подпомагането на други. Знаете, че, или вероятно сте чели, че когато Моисей странства в пустинята своя народ, задачите му са толкова много, че той не може да свърши всичко. Избира един съвет на стареите от 72 човека, които да му помагат по време на странствието в пустинята. Да отсъждат кой прав, кой крив, спорове и прочее. Защо не, вероятно, именно тези хора се занимавали с записването на всичко това, което се е случило. Естествено, под зоркия поглед на Моисей. Моисей или съответно някой около него писател и редактор Ездра 5 век след Христос. Почти всички книги Стария Завет могат или трябва да бъдат реконструирани по тая линия, за да може да се изясни тяхната историческа съдба. Кога започват вероятно, кой ги записва, кога обаче окончателно са оформени. Защото има книги, които много рано са написани, но много късно са окончателно оформени. Псалтира, например. Има много ранни псалми, с много ранна датировка, Давидови псалми, които обаче много късно са били оформени, именно защото са били използвани в храма и по тази причина се е наложено да бъдат редактирани оформени, те имат много късна редакция. Та, вторият дял, пророческата литература, тя е съществува, дори вероятно паралелно с Моисеевото петокнижие, но все още не е преживяла този трети момент на редактиране или окончателно оформяне. Сега, кога това е станало, много трудно може да се каже, но на благодарение на един неканоничен текст, предговора към книгата на Премъдрост на Исус Син Сираков, който вероятно е писано в началото на втория век преди Христос, вътре се споменава няколко пъти, Сирах младши го наричаме условно, защото той е наследник на автора Сирах. Ние се наричат Сирах дядо, дори е наричат Сирах внук, условно в науката. Така както и в предговора се казва, всичко записано в закона, Моисеевото петокнижие, това е първата част на сборника, която е факт до 5 век след преди Христос. Пророците с голямо П, това е втората част от сборника, известно на еврейски като Невиим, Неви е пророк. Значи закон, пророци като основни думи с голяма буква написано и останалите книги. Тоест, има и друга литература, която обаче още няма този окончателен вид, който имат другите два дяла. Тоест, втори век имаме това указание. Не знаем кога преди това се е случило оформянето на втория дял, но определено между 5 и 2 век се оформя този дял пророческа литература. Казах ви, че юдеите възприемат старозаветния си сборник като съставен от три дяла или от три части. Остава да видим какво става с третия дял. Тоест, кога в крайна сметка целият Стар Завет, казах в началото, мислили за сборник сега, защото все още събираме нещата, кога този сборник окончателно е приключен и е станал канон, който трябва да четем днес. Това беше горе-долу задачата, която се поставихме. Намираме се вече във вторият предхристиянски век. Имаме зад нас Моисеевото петокнижие като закон, като Тора, закон, имаме пророческите книги. Остава третия дял. В третия дял влизат книги като Естир, Псалтира, Парлипоменон и за най-голямо наше очудване, може би книгата на пророк Даниил. Ще кажете, защо Даниил не е във втория дял пророци? По една много проста причина. Книгата на Даниил е много ранна книга. Съв времето, о което живее пророк Даниил, е 605 година преди Христос. Тогава е взет в плен от Навуходоносор. Книгата на пророк Даниил обаче се стои от две части. Едната част е писана в първо лице, т.е. самия Даниил пише за себе си, най-вероятно в неговото време. Но има и част, която пише в трето лице. Той, Даниил, направи това и това. Вероятно, по-късно добавя. Интересна става тази книга едва около 166 година преди Христос, когато за юдеите настъпва едно много силно време,
Сега тук не ми се иска да влизам в тези целите между особици, антиохийци, т.е. селевкиди, Птолемей, битките с Александър Македонски и прочие. Но така че втория, средата на втори век е много тежко време за юдеите. Селевкидите взимат властта, това са наследници на Александър Македонски, които се намират в Сирия и днешна Сирия, Дамаск. И правят положението на юдеите много тежко и започва да се говори за така наречената мерзост на запустението. Юдейският храм е превърнат в физическо светилище. Това за юдеите е много тежък момент. Значи, тъй като че не преживяват толкова драматично самото разрушаване на храма по-късно от Тит Флавий, колкото умерсяването на храма. И във връзка с тази мерзост на запустението, за която говори пророк Даниил, тази книга като че ли излиза на дневен ред, става интересна, става актуална. И по тази причина тя намира място едва в третия дял, за който сега говори. Обърнете внимание, при нас тази книга се възприема за пророческа и се намира, според нашето възприемане на дяловете на Библията, в раздела пророческа литература. Не е така според юдеите. Не забравяйте все пак, че Стария Завет е юдейски. Тоест, ние го интерпретираме в една христоцентрична посока, но като цяло той е литературата на юдейската общност. И до ден днешен. Така че редно е, нормално е да се съобразяваме поне в тази чисто историческа част с техните решения, постановления, с техните действия по отношение на тяхната си литература. Тоест, при времето на Христос, хайде да го кажа, по времето на евангелисти, които са писали думите на Христос, т.е. това е средата на първия християнски век вече, започва да се търси наименование на този трети дял на старозаветния сборник. Христос го нарича псалмите. Проблемът е, че този дял, трети, при различните автори се нарича по различен начин. Значи Филон Александрийски го нарича останалите отечески книги, примерно в едно съчинение Вита контемплатива за съзерцателния живот. Той разказва за една секта на терапевтите и обяснява, че тези имали в килиите си закона, пророците и останалите отечески книги. Филон живее на хребета на времето между малко преди Христос и малко след Христос, 45 години след Христос. Така, той е период явно, той е трети дял, вече показва някакви очертания, но все още никой не го е нарекал по някакъв конкретен начин. Продължава това във времето на Христос, казаното в закона, пророците и писанията, почитайте и псалмите. Отиваме към края на първи век след Христос. За юдеите случват ни много странни неща, не много странни. Война, антиримското въстание от 66 до 73 година. 70-та година пада Ерусалимския храм. Ерусалимския храм е разрушен. Юдеите нямат държава, нямат храм, нямат Бог. Значи според юдейското схващане, Бог, техният Бог Яхве, пребивава в храма. И то некъде е ковчега на завета. Това е неговата табуретка. Той си седи там. Това е много странна представа, но е такава. Той стои вътре, понеже никой не бива да го вижда. Само един път годината си влиза първосвещеника, къди, да може да е облак, да не се вижда нещо, влиза вътре в Светая Светих и излиза. Това е единствената среща с Бога в голям дим, за да не го види лице в лице, защото който го види в лице, се умира, нали? Така. След разрушението на Ерусалимския храм, те нямат Бог. Т.е. той няма къде да отиде пред тях. Няма къде да отседне пред тях. Между другото, тяхната представа за Бог е много локално ограничена. Ако си спомните, пророк Йона казва, аз ще избягам от лицето на Господа и бяга към Таршиш. Представата е, че Бог е тук, на тази територия. Защото и однакъв Андърко. Нали, говорим за София. Типично юдейска представа за локализацията на техния Бог. Спадането на храма го няма вече. И мисълта е, кое може да ни определи като народ, кое може да ни регламентира, дефинира като Божия народ. Единственото, което имате, е книгите, писанията. Обаче, същевременно, първи век и умиращото се християнство. Има много силни юдейски секти, кумран, чували сте всички вероятно, кумраните, това са едни исеи, които стоят и не само приписват свещените книги, си писат и собствено творчество. И това собствено творчество го бутат в свещената литература, като той е свещен. Те са голяма заплаха за юдеите. Всичко това е предпоставка юдеите да кажат, стоп, нека да ни поправим стара литература, дето имаме тук натрупана.
и да се дистанцираме от всички други писания, християнски, кумрански и други. И оформят третия дял, като го наричат китовим писание, най-общо един термин.